Имам ли право да се съмнявам? Какво да правя с вътрешните битки на ума, когато не всичко е ясно? Съмнението понякога ни кара да се чувстваме виновни, слаби или дори отдалечени от Бога. Но когато погледнем към Йосиф и не само към него, ще видим, че Бог не се плаши от нашите съмнения. Той ги посреща с истина, с мир и с милост. Матей 1 глава 19 стих ни казва, че Йосиф, мъжът на Дева Мария, беше праведен и реши да я напусне тайно, за да не я изложи публично. И този стих ясно показва, че Йосиф се е съмнявал, не е повярвал веднага на Мария, не е знаел какво да мисли и е бил объркан и наранен. Но забележи, той е наречен праведен точно в този момент. Тоест, съмнението не го прави нечестив, не го отдалечава от Бога. Бог не го отхвърля, а му се явява с отговор чрез ангел. Много християни бъркат съмнението с неверие, но има разлика. Като неверието звучи така: знам какво казва Бог, но не му вярвам. Това е един умишлен бунт и в такъв случай човек отказва светлината. Обратно на това, съмнението е като искам да повярвам, но се боря да разбера. Тоест, човек, който просто се съмнява, задава честен въпрос, защото търси светлината. Трябва да знаем, че Бог посреща съмняващия се търсач, но се противопоставя на гордото неверие. Например, в Марк 9 глава 24 стих един баща казва на Исус: вярвам, помогни на неверието ми. И Исус не го отхвърля, а изцелява детето му. И сега частта от това видео, което всички чакаме. Какво да правим, когато се съмняваме? Първо, признай съмнението си пред Бога. Бог знае така или иначе и по-добре да бъдем искрени. Така показваме нашата лична връзка с Него. Показваме, че го приемаме за близък. Псалм 139 глава 2 стих ни напомня това, като казва за Господа: ти разбираш помислите ми отдалеч. И съмнението не изненадва Бог, но искреността му дава достъп да работи в нас, в сърцето и ума ни. Второ, потърси отговор в Словото, не в чувствата си. Римляни 10:17 казва: вярата идва от слушането, а слушането от Христовото Слово. Ако чакаме да усетим, че вярваме, можем да чакаме дълго време и да бъдем атакувани от дявола. Но когато Словото говори, вярата се пробужда отново. Трето, помни, че Бог търпи растежа ти. Юда 1 глава 22 стих казва: към някои, които се съмняват, бъдете милостиви. Тоест, ако Бог ни учи да бъдем милостиви към съмняващите се хора, можем да бъдем напълно сигурни, че Той самият е още по-милостив към нас. Четвърто, не спирай да ходиш с Бога, дори когато не чувстваш увереност. Съмнението често ни казва: не си достоен, не можеш да служиш, спри. Но истината е, че вярата расте в движение, не в застой. Яков 1 глава 6 стих казва: но да проси с вяра, без да се съмнява. И това не значи, че никога няма да имаме никакви съмнения, а че не бива да оставим съмнението да управлява решенията ни. Сега си замисли за секунда. Кое е нещото, в което се съмняваш в момента? Кога Бог те е срещал в съмнението ти с истина и мир в миналото? Как можеш да отвориш сърцето си за Него именно сега, въпреки съмненията и въпросите? Да, имаш право да се съмняваш. Йосиф се съмняваше и все пак Бог го избра. Авраам се съмняваше, Моисей се страхуваше, но Бог не отхвърля никого, който идва при него с честно сърце. Не оставяй съмнението да те спре, остави го да те приближи. Покани Бог в него и Той ще те срещне там, точно както срещна Йосиф. Ако това видео ти е било интересно и полезно, сподели го с приятели, за да знаят и те.